Здравейте! В началото на първата за сезона рецепта за култура. Есента по принцип е пребогата на културни събития. Поканите за тях се застигат и ни поставят пред избор на къде да поемем. Но в същото време ни се иска да останем и още малко в лятото, при настроенията му, при срещите. Ще го направим и ние с един разговор с Стефан Цанев, направен по време на тази годишния фестивал Аполония. Интервюто е на Александра Гюзелева, но преди това краткото съдържание на днешното предаване. Homo Sapiens. Възпоминания. Изложба на Павел Койчев в галерия Райко Алексиев. Доцент Христо Попов за археологическата изложба, посветена на 105 годишнината от откриването на некропола при Требенище. Новата сесия за филмопроизводство на БНТ. Издигането. Изложба на Валентин Бакарджиев в галерия Ракурси. Спомен за професор Светлозар Игов. Човече, ти, един от милиардите разумни същества, живеещи на невидимата космическа прашинка, наречена Земя. Самият ти, още по-невидима прашинка, откъсни за минута очи от земния бит и погледни нагоре към звездите, съзерцавай ги мълчаливо и дълго и накрая си задай въпроса. Къде съм? Кой съм? Защо съм? И може би няма да живееш толкова глупаво. Се замислих, мисля, че на годината пиша по 3-4 стихотворения за тези 60-70 години, откато пише стихове, съм написал толкова. Тези стихове са писани в 21 век и са ми много скъпи още, защото са много пресни и са ми много, много лични. Дори където има политически намеци, те минават през мен, през моето страдание лично и резервираност към това, което става в момента. Може би аз вече имам така съмнението, че съм човек от друга епоха. Ние сме поети от 20-тия век. На този век сме гости. И малко не е прилично гостите да не са доволни от това, че са ги допуснали на трапезата на 21 век. Но най-тъжното, което е на тази възраст, че изчезват хората, които са ти връстници. От моето поколение, което започваше с Владо Башев, Любо Левчев и така нататък, останах майче само аз. И това е ужасно. Това е най-лошата самота, която човек усеща. И особено като поет, като писател, като човек, който изразява мислите на своето време, остава някак си самотен и със страха, че е неразбран. Даже имам един стих, в който говоря за, че моите приятели са мъртви, и аз съм чуш и сам на този свят, като не отлетял със святото си штъркил. И действително, ако сте виждали изоставени щъркели, това е много тъжна картина. И в моето детство ние сме се мъчили да ги приберем, да ги отгледаме, но те умират. Освен за приятелите, имате размисли за поетите. Какво са поетите? Пишете, само казвам, ние сме страната на поетите, осъдени на смърт чрез мълчание. Ами, това трябва да го обясня, вероятно. Да. Едно време
Миналия век съвпада, разбира се, с комунистическия режим и тогава имаше цензура. Битката с цензурите беше тежка, но и много забавна, защото беше въпросът да бъдеш изобретателен до такава степен, че да надхитриш цензурата. И ние вечно, когато пишехме, очаквахме съпротива и съпротива имаше. И ние се борехме срещу тази съпротива и това ни държеше на щрек и много живи. Сега няма цензура, обаче има апатия. Никой не се интересува. Сега мога да напиша всичко, мога да напсувам на майка всичко в стихове, никой нищо няма да каже. Каквото и да напишеш, се посреща с мълчание. Няма с кого да се бориш, няма съпротива. Аз, хайде, за мен това вече е все едно, но понеже получавам стихове от много млади поети, които естествено да искат мнение от един възрастен човек и професионалист, това е най-голямата им беда. Те нямат с кого да се борят и за това поезията на мнозинството от тях е вяла. Вяла никаква, няма никаква борбеност, няма гняв, няма протест, няма просто само едни хилови разсъждения. И за това не са виновните, а точно, че сме, убиваме ги с мълчание. Вие може да се представите, хайде, аз и хората, които по някакъв начин станали известни, са пробили, поне ги издават, поне ето сега говорим с вас. А тези момчета и момичета, които издават за първи път книга, и никой не ги знае, няма вече критика, ако сте забелязали, няма критици. Никой не ги чува. И те са обречени действително на смърт чрез мълчание, че никой не обръща внимание, никой не оповестява тяхното съществуване. А сигурно след тях има много талантливи хора, които ако не преодолеят това в началото, те просто загиват. Те просто се отказват. Защото не може да съществува един поет, ако не бъде разбран, ако не бъде посрещан. Защото има един писател, казваше, че писателът пише за себе си само списъка за покупки. Иначе всичко, което пишеш, няма писане за себе си. Поета пише за другите. За читателите. И ако другите ги няма, защото мълчанието значи, че ги няма, значи ти пишеш за никого, за несъществуваща аудитория. Това е смисъла на това стихотворение. Имате размисли за държавата. Едно от стихотворенията, което ме потресе, е последната българска народна песен. Много е тъжно. Аз се написах на шега. Кога го написахте? Даже доста отдавна беше, струва ми се, че вестник Труд още съществуваше. И точно Тошев Майче още беше главен редактор. И направи нещо като не конкурсче, а да се напишем къси стихотворения, които да сложа на първа страница. И аз си спомня, като написах това стихотворение, първият човек ми се обади, Стефан Данаилов. Той беше депутат тогава, Бог да го прости. И понеже живеем заедно в една къща и почна да се смее и да ви каже, ти какъв човек не може така гавра да направиш с всичко това. Да, тъжно е, разбира се, защото няма семейство, което да е загубило децата си в този смисъл на думата, че ги няма тук. Така завърша стихотворението. Моята лична биография, да. Всичките ни деца, зроте, общо са 4. Значи имаме Маслодия Европа. Се почне от Рим, Лондон, Хелзинки, Москва, всичко е наше. Да, идват си, но пак са добре, че са в Европа. А имам приятели, чието деца са
в Америка, в Канада, там действително почти не ги виждат. Сега, разбира се, има това общуване по телефоните, където виждаш и чуваш. И това те заблуждава, че ти общуваш с децата си, но наживо децата са загубени фактически. И това така, е тъгата на това стихотворение, че няма да се върнат. Какво е недовършеният човек? Една от вашите теми. Недовършеният човек. Да, това между другото, като го писах, беше много любопитно, наистина. Сега религията трябва да се приема разумно, защото ако ти вярваш просто е така, че всичко там е така, както ти го говори един свещеник, това мисля, че такива хора вече няма. Но нещо недовършено има в нас. Действително. Аз там, разбира се, го така, с метаморфози се работя, с метафори. Как е станало това според легенда за създаването на световете Господ. И наистина не може един създател да остави най-важното за последния ден, когато е уморен. И наистина има нещо много недовършено в нас. Особено тъмните ни души. Какво става вътре в нас? И разбира се, където е стихотворението до него за това, че ние се раждаме осъдени на смърт. И това е било познанието, което Адам и Ева се откъсна ябълк на познанието. Господ е криел от всички свои създания, че ще умрат. И само човека заради това любопитство на Ева е разбрал, че той фактически ще умре. Другите животни са щастливи. Те живеят като безсмъртни, със съзнанието, че живота не свършва. И свършва в един миг, когато те не очакват. А човек фактически това е много жестоко. И аз се колебах за тези стихотворения, дали да ги включа в книгата. Защото наистина ти се раждаш със смъртна присъда. И това човек, след като го знае, трябва много да внимава за какво се бори всъщност в живота си. Нищо не можеш да отнесеш със себе си нагоре. Всичко остава тук. Аз познавах много богати хора, повечето ги избиха. Но не това е страшното. Един богат човек умира много повече, страдайки от обикновения беден човек, защото не губим живота си. А той несметното си богатство. На кого ще го остави? Все са неблагодарници. При това той много добре осъзнава, че неговата смърт ги радва, защото я наследяват. И това е кошмар. Мен богат човек ми го е казал това, че съжалява не за друго, че е богата, че умирайки ще го загуби всичко това нещо и ще отиде не там, където трябва. И разбира се, между тях има умни хора, които не оставят това на случайно наследство, правят дарения, правят фондации, правят такива неща, за да остане нещо. Иначе потомците чакат с радост да умреш. Това трябва да се Да ви върна по този повод и към днешния ден. Какво ще остане от днешния ден? Каква е за вас хрониката на днешния ден? Ами днешният ден, аз съм на вчерашния. Днешният ден не знам. Има различни държави, ние не трябва да гледаме толкова тесно градо. Нашата държава е в отчаяно положение в момента. Но има държави, като Финландия, да речем, която е не случайно на класацията на най-щастливите хора, най-добре живеещи. Много е странно. Тя е много бедна държава. Няма нищо, освен дървета. И няма нито земеделие.
Няма ресурси, няма някакви изкопаеми. Да... Най-бедната държава живеят хората най-щастливо. Нашата държава е много богата, а сме най-бедни. Това е парадокс, абсурден. И аз въпреки всичко съм се надявам, че ще се появят умни държавници. Не страдаме от глупави държавници. Просто не знам дали народа така се замисля някога да прецени тези хора, които са на върха на държавата. Какво представлява еди кой си? Колко е прост, колко елементарен, колко най-страшно алчен, че тези хора, повечето от тях се занимават само с това, властта им трябва само за да забогатеят, за нищо друго не мислят. И наистина е печално нашето състояние, но не е така в света. Мисля, че не е така. Света е в един невероятен възход в момента. Ако гледаме техническата революция, която пред очите не става, просто не знам как ще завърши това, на къде е насочено. И този страх вече е от изкуствения интелект. Т.е. страха от това, което от своето създание, което ти правиш. И вече в глобален мащаб много трябва да се внимава да има, дай Боже, умни хора, които да насочат тези изобретения в добра посока. Защото всяко такова изобретение, като се почне от атомната бомба, от формулата на Айнщайн е равна е по C на квадрат, тя може да се използва за енергия, за всякакво, за всичко, но и за унищожание, за война, за убийства. Така че всички тези... Това прогресът технически е невероятен. Аз като си спомня какво знам, откъде съм съзнателен човек, какво съм видял пред себе си. И това телефонче, което държа в ръцете, не го разбирам вече. Аз съм се отказал отдавна. Гьоти е бил щастлив. Той е бил на равнището на научните открития в своя момент. Понеже той е един от много учените поети. Но той е бил на нивото. Аз не мога да бъда на нивото. Аз имах голем интерес към математиката, физиката. Занимавал съм се с точно с формулите на Айнщайн. Всичко съм обяснявал и до някъде стигах до там. Но вече от квантовата теория не мога да мина нататък. Тоест приемам всичко като даденост. Включително това елементарно телефонче за мен е неразбираемо. Нищо. Аз само го ползвам като слепец. Това е. И наистина този свят се развива с страхотни темпове. Но има... Аз тук се шегувам с демокрацията. Но има така от историята, като се учим, за съжаление, всичките големи открития, които ние сме наследили, и египетските пирамиди, и катедралите в Кьолн и другите, които удивляват света и до ден днешен, всичките са създани по време на диктатури. Защото диктатурата контролира всичко това и го насочва, ако тя е просветена, диктатура го насочва на там, където трябва. При демокрацията опасността е в това, че глупака има същите права като гения и разминаването е ужасно, а за съжаление глупаците са мнозинство и фактически те могат да решат нещата. Те могат да използват сътворението от гениите за алчни и за пагубни цели. Това е много опасно. След този разговор намираме друго пространство на мъдростта и фантазията. В галерия Райко Алексиев. Там, в началото на седмицата,
беше открита изложба на Павел Койчев. Бяло са възпоминанията на Павел Койчев за пътя на човека. Белота на пространството, на удивителните магнетични фигури. Бяло е и огнището между две от тях. Белотата като предизвикателство и усещане да разчетеш неказаното, запомненото, необятността на човешкия път. Път, свързващ близостта до земята, тържеството на лова, таинството на любовния акт. Това бяло се губиш и изплуваш. И ако имаш късмета да пребродиш изложбеното пространство в осъмотение, ще се усетиш едновременно и малък, и велик. Незабележима, но и неотменна частица от могъществото на това движение. И щастлив, че си го усетил чрез бялата магия на един голям творец. Наведнъж при гостуванията на доцент Христо Попов сме разговаряли за една изложба, в която има история и която вече самата има интересна история, дълга история. Изложбата свързана с некропола край Требенище, близко до Охрид. Разговаряхме за тази изложба по време на ковида, говорихме и за други препятствия, които неизменно възникват, когато започна да се осъществява такава инициатива. Сега обаче вече сме радостни, защото днешният ни разговор е свързан с една покана да бъде видяна изложбата в София. Откъде да започнем? Преди повече от 6 години, така благодарение на личните контакти между колеги от Северна Македония, от България, от Сърбия, беше така единодушно подкрепена идеята, че е крайно време този знаков археологически обект, този знаков некропол, който е известен отдавна в научния свят, да бъде събран и видян заедно в пълния си блясък, в така пълния обем, който е впечатлителен, дори и частици от него, защото той 100 години се съхранява разделен в трите държави, в София, в Белград и в Охрид. И доколкото ми подсказват моите ограничени повърхностни познания, хора и от трите страни, учени и следователи са се включвали и са проявявали интерес към него. Мерна имената на Шкорпил, на Богдан Филов и още много други. На практика, ако трябва съвсем кратко да припомня каква е историята на откриването, в края на Първата световна война, по време на все още се водят бойни действия, но в тила на българската армия, в района на Охрид наши инженерни части поправят пътя между Охрид и Кичево. Самия некропол не е до Охрид, той е между две села, Требенище и Горенци. Требенище е влязло в историята с името, макар че някои от колегите от Македония казват, ама то Горенци е по-наблизо. Но то Требенище е по-голямото село. Очевидно, как да кажа, той е бил топонима, който е бил изначално свързан с откритието и така е тръгнало в историята. Имаше много от открития за нас самите, когато си стиснахме ръцете, че това трябва да бъде направено. Е въпрос на професионална чест така и на личен ангажимент това най-после да се случи. Се оказа, че има много неразказани истории, на които на хора, които имат заслуги тези находки да бъдат спасени, да им бъде отделено нужното внимание професионално, въпреки трудните военни времена. Например, човека, който го е открил, който го е проучил първоначално, макар и артилерист, той е бил през 1917 година началник щаб на 9-та пехотна пленска дивизия при генерал Вазов.
Артилерист е човека, тогава се е бил полковник Димитър Мустаков, по-късно генерал. Между другото, баща на нашата прима балерина Фео Мустакова. Той е човека, който е повикан. Оказва се, че той 1905 година, и това не се знаеше, когато е следвал генерал-щабна академия в Петербург, е учил на по собствено желание допълнително археология. Има диплом, значка за член на действителен член на Санкт-Петербургския имперски археологически институт, която днес се пази в нашия военно-исторически музей. И това беше откритието, че човека, на когото се е паднало да разпознае значимостта на откритието, да го спаси, да направи необходимото да дойдат професионалисти, които да продължат след него, действително има образование по археология. След това, както и вие казахте, Шкорпил, Филов, Никола Волич, Гърбич, Милван Котич, Васил Лахтов, Ладо Маленко, Паско Кузман, нали, много колеги от Сърбия, Македония, нали, които са продължили, така своето, са написали своята история в историята на Требенище. Така че впечатляващи са не само археологическите артефакти, златни маски, впечатляващи като качество на изработка и като луксозност бронзови съдове, оръжие, накити. Първо са открити 7 гроба от по време на Първата световна война. След това 1930 година, след публикацията на Филов, още 6, които днес се съхраняват в Белград, в Националния исторически музей на Сърбия. И след това през 50-те и 70-те години има още открития, които се правят по времето на Титова Югославия, от колеги, които са от Охридския музей. И последното голямо откритие от началото на 2000-те, преди около 20 години, е колегата Паско Кузман, вече друг некропол, но наблизо от същия културен кръг, на територията, между другото, на Самоиловата крепост, до Горна Порта, открива 2 гроба, които са, как да кажа, едно към едно с това, което са откритият от 2018 година. Това означава ли, че първата изложба, тази, която беше в Скопие, е по-различна от това, което ще видим днес? Че времето обогатява знанието ни, а съответно и находките, свързани с Требенище? Точно така. Ние самите не се стремим, хората, които участват в целия проект и в целия процес на работа, не се стремим изложбите да бъдат напълно еднакви. Значи, тоест, няма, те не замръзват. Не замръзват. Няма как. Така се случи, че през 2018 година, когато се откриваше и 19-та всъщност в Скопие изложбата, колегите от музея в Белград подновяваха за дълго време затворената си постоянна експозиция. Така че част от находките тогава не участваха в Скопие. Сега, напротив, всички находки от Сърбия участват. Всички находки от Македония плюс допълнителни, които тогава не участваха. Нещо повече, искам да благодаря и на Министерството на културата. Нашето патронажа на министра на културата се случва изложбата, беше сключен договор. Министерството, както и Националния археологически институт. Това са двете институции, които основно финансират тази изложба. Разходите не са малки, но си заслужават. Един прекрасен каталог. Донесохте в студиото наистина много високо качество, полиграфическо, и като подредба вътре се усеща веднага, щом го разлистиш. Той всъщност беше подготвен за първата изложба с идеята да послужи и на трите изложби. Той беше направен с участието на партньорите от трите страни, но беше създаден в България, отпечатан в България. Искам изключително много да благодаря на спонсорите на каталога, тъй като тук няма или почти няма обществени организации. Това са адвокати, инженери, минни специалисти, 1-2 банки, Българска академия на науките, нашия институт. Тоест, нито една институция, която има някакви политически така, отношения към политика, към така, тази сфера на обществения живот. Понеже споменахте политика, може би тук е мястото да преминем към един друг пасаж, неизбежен по някакъв начин в разговора ни. Балканите са място с много неспокойствие. И като че ли повече са нещата, които не се случват, отколкото тия, които обединяват усилията на хора от трите страни и ни радват с резултата. В случай имаме точно такъв случай и това го прави още по-забележителен. Значи, благодаря за този въпрос. Имам много какво да разкажа. В един момент сме си казали с някои от колегите, че трябва да седнем да напишем, както на времето Прокопия написал тайната история на Юстиниан, ние да напишем тайната история на проекта Требенище и всичко, през което се наложи да минем. За честта на Пагона, за честта на гилдията, на колегите, така благодарим от все сърце за това, че всеки един от нас, от българска, от македонска, от сръбска страна, от хората, които си стиснахме в ръцете в началото, се държа не само на така височината на професионалната етика, но и на височината на човешката почтенност и достоинство. И всеки един от нас това, което е заявил, отстояваше така, щото да се случат нещата.
Да, наистина средата, атмосферата не е лесна. Аз винаги се шегувам, ще ме прощават за грешката, това за шегата, извинявам се, нашето Министерство на културата. Ще ме разберат, защото го казвам, за последните 6 години се смениха 4 или 5 ръководства на институцията. И аз всеки път отивам отначало, започвам да разказвам същия разказ. Нали, да, и така, за да човека, който е дошъл на съответната позиция, да разбере за какво става въпрос, да влезе в филма, да влезе в час и да бъде така... И да стигне, да има реакция, се тръгва предишния. Да, да има реакция, да има работен процес, да се случват нещата. Със сигурност трябва да получа някаква награда за координация и колегите от Македония, от Сърбия. На мене така, ежедневието с нашето Министерство на културата си ми стига като натовареност, стрес, нали, и ежедневие, и така злободневни проблеми, които трябва да се решават всеки ден. А представете ли си какво е с три балкански министерства на културата? Да. Да ги координираш, да стигнеш до някакви така общи позиции. Защото на думи, на приказки всички са за, всички са да, разбира се, много хубаво, но когато стигнем до реалните действия, там нещата, разбира се, стават по-мъчни. Много е лесно да се... Винаги съм казал, че много е лесно да се мрази отстрани, да се... Така, хубавата популярна в български език вече дума хейтя, нали, хейт, нали, да човек да отстрани, да казва кое е лошо и да дава мнение. По-трудно е да влезеш в нещата и да се опиташ да направиш нещо. Не да си ядеш нейното и да го и да мразиш, а да правиш нещо. И друга поговорка бих споделил, че ако човек иска нещо да се случи, той търси начини това как да стане. Ако иска нещо да не се случи, то е много лесно. Търсим причини, намираме ги, винаги могат да бъдат намерени. На пръв поглед и на втори, ако щете, абсолютно основателни причини и да не станат нещата. А истината е, че трябва да се научим, да си припомним как се живее заедно, как се работи заедно. И все си мисля, че тогава нещата биха били по-лесни в ежедневието. Изложбата ще бъде открита на 9 октомври, казах го в началото на нашия разговор. А колко време ще продължи, защото съм сигурен, че интересът към нея ще бъде продължителен и на хора, които не живеят в София? Категорично и се надявам да е така. Може би повече от 250 човека са заявили, че присъстват на откриването. Археолози от България, от Сърбия, от Македония, от регионални, от общински музеи, от университетите в страната. Много колеги заявиха, браво, добре, че се случват нещата, идваме категорично. Така че ще можем да се видим наживо. Аз се шегувам, че преди 2 години, точно покрай COVID, за съжаление, институцията празнува 100 години, Български археологически институт. И тогава, да, минаха тържествено нещата, но остана горчивия привкус, че не можахме да се съберем всички, които искахме, заради ограниченията да се пътува от чужбина в страната. Сега се получава нещо като втори празник, а иначе самата изложба ще бъде в Трезора от 9 октомври на 10 вече за цяла за широката публика. Официалното откриване от 6 часа на 9. До края на месец март. Имайте предвид, че наистина стотици хора работят, за да се случи един такъв проект. Само археолозите и музейните специалисти, фондовиците от българска, от македонска и от сръбска страна са поне 60-70 общо. Но като включим хората от Министерството на културата, благодаря, наистина това е тежка административна работа да се случат нещата. Филми ще има, дигитални продукти, които ще придружават изложбата. Още нещо, което бих искал да кажа, ще има още една изложба, съпътстваща тази с артефактите. Това е постерна и с филмче, съпътствана изложба за хората, които са вписали историята си в Требенище, зад маската, най-общо е казано. Личностите, които са дали своя принос, като почнем от тези, които дредихме, Филов, Мустаков, Шкорпио и всички други колеги от Сърбия, от Македония. Постерна изложба, която личностите ще бъдат представени. Това ще бъде последвано след няколко месеца, защото иска време, от един албум, книга, която допълнително ще представи тези хора и тяхната история. Като пак казвам, освен самия некропол, който е бил и на времето сензация в европейския свят, научен, самата история на хората, които са се през последните 100 години волю или неволю са участвали в този процес, е изключително интригуваща и тя казва много. В изложбата на Валентин Бакърджиев произведенията са създадени от стари живописни платна на автора. Нарязаните фрагменти художникът съединява като пъзел, превръщайки ги в нови творби. Тяхната цялост
все още са четливи отделни някогашни елементи – око, ръка, лице, но конструирани по нов начин и носещи ново значение. Казваш, не цитирам съвсем точно, че един от импулсите да бъде създадена тази експозиция е в желанието ти да скъсаш с очакванията на публиката. Това не е ли рисковано или това е търсен риск? Това е търсен риск, но както във всеки риск е риск, идеята в проекта беше, че когато сме свикнали с старата картинка, когато всичко е удобно край нас, просто когато дойде време за промяна, колкото и да ни е удобно и да е трудно да направим нова стъпка, риска си заслужава. И в моя случай показах, че си струва да се нарежат старите картини и да се направят нови. Има автори, които обаче се отнасят към старите си творби с изключителна почет, като че ли налагат към тях да бъде демонстрирано свещенодействие, едва ли не, а тук авторът пристъпва към тяхното нарязване. Звучи малко шамаросващо. Еми то, колкото и шамаросващо, също така е, също и пак е някакво пак боготворение на моите картини. Пак я давам друга важност. Вече създавам с тях аз града пирамиди. Аз слагам едни други символи за едни сгради, които съществуват завинаги. Едни храмове, които са символ на връзката между земното и небесното, като символ на огъня, като символ на издигането. Те са символ на една хубава стабилност. Тоест, карва моите картини в един нов контекст. Беше рисковано, беше доста болеше, докато нарежа първите, но като почнах да виждам резултата, бях много доволен от решението си. Появи се в нашия разговор и думата издигане, която е всъщност и в заглавието на изложбата. Издигането. Какво е твоето усещане за него, проектирано в тази изложба? Те са много неща и много може да се говори по този въпрос, но издигането в моя случай е и буквално физически. Картината започва да става тридименционална и просто вече излиза от плоскостта на стената, което беше интересно да представим маслени картини по този начин. Второ, композицията, че примерно картините са правени в различни периоди от моя живот. Примерно са правени, аз съм живял близо 10 години в Доминиканска република, имам 3 години в Милано, сега съм 15 години в Холандия. Аз направих едно пренареждане на живота си, едно преосмислене на нещата, които са били край мен, и да се издигнеш и да погледнеш тази ситуация от разстояние, което в моя случай е в картините, но те отразяват пък част, смисъл, как да го обясня, много е интересно и многопластова ситуация, преносно и буквално издигане. Пътуващият човек като че ли лесно надскача, по-лесно се издига от вече създаденото. Вероятно, смяната създава някакъв тренинг за раздели. Има ли такъв момент? И това го има. Аз по принцип съм човек, който винаги обича домашния и от дома и е винаги много свързан с мястото си, но пътувайки, научавайки, че света всъщност е една много свързана планета, смисъл, тези граници на държавите, не знам още що ги има, сигурно ще ги има за много години напред, но ние сме свързани и просто понякога трябва физически да пътуваш, за да разбереш, че всички живеем на една планета, че всички сме заедно, всички сме под небето. Разбрах, че след два дни пътуваш. С какви спомени, с какви усещания си тръгваш сега? Аз винаги се чувствам прекрасно в България, имах прекрасни срещи и отзиви за моята изложба. А така, горд съм, че съм направил правилната крачка да унищожа едни картини, да направя нови. Получих комплименти от колеги, което е много важно професионално да бъда оценен. Но както винаги след България, леко носталгично, но прекрасни чувства. От това, което видях, пък и от нашия кратък разговор, усещам, че предстои издигане над издигането. Какво се изразява това? Продължение на тази работа, нов път, ново отласкване от създаденото до тук? Аз работя успоредно по много проекти, с които, което аз много се радвам, че в моите проекти аз не правя просто красиви картинки, но слагам едни хубави послания, се опитам да вдъхновя хората, да им покажат друга посока и друг начин да видят нещата край нас, да им пренареждам картинките. Значи следващата седмица предстои и откривам изложба в Мексиканското посолство с подкрепата на Българското посолство в Хага.
И съм много горд, че откривам на този ден, а това е Денят на нацията на Мексико, защото изложбата пък е направена от един много национален продукт от Мексико, което са листата на царевицата. Изложбата се казва По пътя. Смисъл, царевицата тръгва от Мексико, обикаля цял свят. И аз по някакъв начин им показвам благодарността на света, че те са дали този продукт. Ние много хора не си дават сметката откъде идва всъщност, но е интересно с моята изложба, смисъл, давам и друга информация и послания към зрителя. Други интересни проекти, които те очакват? Да, на 31 октомври се открива изложба с голямо мое участие с 19 работи в Торино. Там е една фондация, която се бори против насилието на пътищата. Проектът се казва Силата и аз представям един голям проект, който се казва Моят тесеракт. Разделихме се с големия литературен критик и историк, професор Светлозар Игов. Един от неговите любими писатели, Иво Андрич, твърдеше, че Колумб не е могъл да открие Америка вместо нас, нито е могъл да спести усилието всеки сам за себе си да открива своите Америки. Светлозар Игов не се умори да търси своите в литературния океан. Търсеше ги с вдъхновение, смелост, нерядко в самота. Възхищаваше хора от различни поколения, с таланта си на литератор и търсач. Националното самосъзнание се създава постоянно и непрекъснато в хода на историческия процес на националния живот. То не е задача, която може да бъде по-малко или повече актуална в определен момент. Цялата култура продуцира това национално самосъзнание. В своята книга, посветена на някои класически творби на българската литература от Ботев до Йовков, аз също съм посветил внимание по-специално на този проблем, особено в статията си за Кървава песен на Пенчо Славейков като философия на националната ни история. Според мен това е една творба, която е все още недооценена именно в този аспект, а амбицията на големия български писател е била именно да ни посочи някои поуки от националната ни история, някои проблеми на националната характерология, и на мен ми се струва, че те са особено актуални и в днешният политически и исторически момент. Някои неща звучат като че ли са писани за днес. Есеният сезон съвсем разбираемо отново разпалва и любопитството какво ще гледаме на екрана на Българската национална телевизия. Моят гост, директорът на студия Екран, Миладин Гергов, ще ни въведе до някъде в тази наистина голяма тема. И така, какво да очакваме най-скоро, какво се работи в момента? Един въпрос с две страни. Както е известно, Българската национална телевизия, като най-големия продуцент на телевизионно кино в България, безспорно има много голяма производствена програма. Тя е свързана с външно и с вътрешно филмопроизводство. По отношение на външното филмопроизводство, към момента работиме по няколко проекта. Ще започна с първият, който е познат на телевизионните зрители. Работиме по вторият сезон на игралния сериал Вина, също с времетраене 12 серии по 54 минути. Ще един сериал, който имаше определен успех сред зрителите. Абсолютно, и тъй като той е рейтингов и съгласно нашите правила на правилника за филмопроизводство в БНТ, е допустимо той да бъде фактически продължен този сериал като втори сезон, което в момента се реализира в района на град Сандански. Отново ще припомня на зрителите, че режисьора и креативен продуцент на проекта е Виктор Божинов.
И до края на тази година ние трябва да приключим снимките, за да, паралелно с това работим и по постпродукцията, за да бъде готов проекта от новата година да бъде програмиран в програмите на Българската национална телевизия. Вторият сериал, който също е с подобна продължителност от 12 серии по 54 минути, това е сериала, който всъщност българският зрител, надявам се да го оцени по достоинство. Работното му заглавие е «Мама», а настоящо му заглавие е «Всичко за сина ми». Там изпълнителен продуцент и продуцент е Dream Team с представител Тим Милошев, а режисьорът на проекта е Павел Веснаков. Сценария, не случайно така започнах отзад напред да представям основните колеги, които работят по проекта. Сценарият е дело на сценарен екип с супервайзер Христина Апостол, която е изпълнителка на главната роля във филма, заедно с нашият известен комедиен актьор Димитър Рачков и с малкият Петър Милошев. В трите основни главни роли, както вече казах. Надявам се този проект също през пролетта да бъде програмиран за излъчване в програмите на БНТ. Третият сериал, по който ние работим интензивно, се казва «Дъщерите на София». Той е с времетраене 6 серии, по 54 минути всяка серия. Интересното при него е, че трябваше вече да започнат снимките в края на този месец, но поради тези атмосферни аномалии, които се случиха в Южното Черноморие, това го казвам за зрителите, които може би са чули и анонсиран този проект, така нататък. Какво се случва с него, ние ще продължим до година, за съжаление, тъй като голяма част от локациите бяха точно потопени, така да се каже. Пострадахме по тези бедствени причини в района на Бургас, където е съсредоточен, защото е с морска тематика. И там вече само ще режисира. Да. Неочаквано. И там ще припомня на зрителите само, че също голям звезден екип участва, като ще започна с сценарния екип. Това е Рене Карабаш. Сценаристи са Неда Морфова и Петър Крум, които са и двамата и режисьори на проекта. Там ще видим такива известни актьори, които безспорно ще съм сигурен, че ще имаме добър успех и зрителите ще ги припознаят и в това участие. Мария Кавърджикова, Койна Русева, Теодора Духовникова, Радина Карджилова, Деян Донков. Наистина, звездна компания. Да. Също така пропусна някой Юлиан Вергов и така нататък. Тоест, наистина, един абсолютно добър, популярен актьорски състав. И да завърша с другия телевизионен проект, който ни предстои в края на месец октомври, началото на месец ноември, да започне подготовката и непосредствено след това снимките. Това е пълнометражен игрален филм с времетраене 85 минути по сценарии на Михаил Вешим, режисьор Мартин Геновски. Казва се «Заведи ме вкъщи». Той има коледна тема. Това означава ли, че ще го видим по Коледа? За съжаление, няма да можем да го видим по тази Коледа, защото той ще се снима през тази Коледа. Надявам се вече за следващата Коледа или може би малко преди Коледа да бъде програмиран за излъчване. Тъй като аз вече обясних, че темата е коледна и трябва да се снима в София. Тази коледна новогодишна украса, която касае и темата на филма. Темата само да загадна, че тя е доста социална и е свързана с домове за деца, лишени от родителска грижа. И тази комбинация, която е свързана с участието на Асен Блатечки в главната роля и на малкия 9-годишен Алекс, надявам също така да бъде една добра спаси в основата, на която така да се припознаят тези хубави, така да се каже, часове, мигове на Коледа, когато по Коледа стават чудеса. През седмицата имахме още една добра вест, очаквана вест и от творците, а мисля, че и от зрителите. Беше обявена новата сесия за филмопроизводство. Нека да хвърлим един поглед към нея, към нейните предложения, защото те, разбира се, са интересни и очаквани. Аз ще бъда по-лаконичен, тъй като вече информацията е качена на официалния сайт на Българската национална телевизия в секцията за филмопроизводство. Там са посочени съответните позиции на тези две конкурсни сесии, какви са условията за подаване на документи, срокове, финансов лимит и всички тези подробности за комуникация с дирекция телевизионно филмопроизводство Диакран. Но ще дам само информация
информация, която се отнася за двете конкурсни сесии като видове. Едната е за телевизионни филми и сериали. Позициите, които ние сме обявили, това са за сериали. Имаме 4 позиции за сериали, тъй като БНТ в последните години фокусира вниманието си в голяма степен и на серийното производство. Това в последните години, така да се каже, е по-традиционно. В по-предишните години не доминираха толкова бройки. В тази сесия ще има 4 такива за телевизионни филми и сериали. Първият сериал, той е с времетраене 12 серии, по 54 минути всяка серия. Това е игрален, както вече казах, сериал от съвременен български автор, без жанрова насоченост. Вторият сериал е ситуационна комедия с 24 серии по 27 минути на всяка серия. Третият сериал ще бъде с по-малка дължина от 6 серии по 54 минути. Той е детски сериал, тин сериал. Нали? И четвъртият е също с такава продължителност, 6 серии по 54 минути, който ще бъде на криминална тема, т.е. криминален сериал. Да, наистина жанровото ветрило е пъстро и добре пъстро, отворено. И точно това е тенденцията, нали, да бъде с по-голямо жанрово разнообразие и с по-широка тематика, нали, на производство. Освен това, ние ще произведем и 2 телевизионни проекта, които влизат, нали, към тази конкурсна сесия. Единият е игрален дебют на съвременна тема, който е с времетраене 54 минути, а другият е отново детски, с времетраене 85 минути. Тоест, тук искам да акцентирам, че детското, нали, кино, т.е. детската тематика е доста сериозно подкрепена и така заложена в нашите намерения за реализация. Следващата сесия всъщност, това е сесията за копродукции при сери. Там са, нали, позициите конкретно имаме за игрален филм, пак без предварително зададена тема и жанрова насоченост. Той е с времетраене такова, каквото кандидатстват независимите продуценти, защото това са тези филми идват като подкрепа и от Националния филмов център към нас. Ние ще бъдем в условия на миноритарни копродуценти. Също така ще имаме 2 пресейла, които са с по същия начин, нали, без предварително зададена тема и жанрова определеност. Селектирани, това е предварително купка на права за излъчване. И другата позиция, тя е интересна вече, нали, за колегите, ще бъде игрален сериал с времетраене 12 серии по 54 минути всяка серия, пак с подкрепата на Националния филмов център, където фактически ще дадем възможност на колеги, които са получили такава подкрепа, да се явят отново на конкурс в Българската национална телевизия и ние да бъдем тяхни копродуценти. Това беше днешната рецепта за култура. Хубави дни, до следващата ни среща, уважаеми зрители!